В емисията ще видите. Вдигнаха данъка за старите коли в Бургас. Ще успее ли импичмента срещу Доналд Тръмп? Руският президент Владимир Путин даде традиционната си годишна пресконференция. Добър вечер на 19 декември. Вие гледате новините на канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. Работник на 23 години загина при трудова злополука в Бургас. Инцидентът е станал при строежа на новия корпус на комплексния онкологичен диспансер. Една от версиите за трагичната смърт е, че младият мъж е загинал от токов удар след пускане на осветлението. На място е извършен оглед, за да бъде установена причината за злополуката. Предполагаме, че причината за смъртта е ударното поражение от електрически ток. Но вече откъде, как, какво и защо, на този етап няма как да коментирам. От инспекцията по труда обясниха, че причините за смъртният случай на строежа в Бургас все още са в процес на изясняване. Без да имаме категорична медицинска експертиза, нали, заключение на медиците, не можем да кажем категорично. Имаме основателни предположения само в тази посока. Инспекцията по труда в Бургас и полицията продължават с разследванията, довели до смъртта на работника в Бургас. Поскъпва данъкът за стари автомобили в Бургас. Това решиха общинските съветници на днешното си заседание. Събраните пари от по-високите налози ще отидат за изграждането на шумоизолираща стена в квартал Сарафово и засаждането на нови дървета. Между 5 и 20 лева повече данък ще плащат собствениците на стари автомобили в Бургас. Това е част от контрола на общината за замърсяването на въздуха от фини прахови частици. Това, че ние трябва да предприемем сериозни мерки с цел ограничаване на замърсяването на територията на община Бургас, което е възможно с административни мерки и с финансови подобни. Беше направено предложение за увеличаване на данъците на автомобилите, които много повече замърсяват от тези, които имат висок екологичен стандарт. Малко над 500 000 лева ще събере общината от по-високите данъци на старите автомобили. Средствата ще бъдат използвани за изграждането на шумоизолираща стена в квартал Сарафово. От години се знае, че жителите на квартала са обезпокоявани, особено през летния сезон, от постоянно пристигащите самолети. А именно допълнително засаждане на дървета, изграждане на шумозащитната стена в Сарафово, която всъщност е и такава, която ограничава и фините прахови частици и други дейности, които ще повече миене на улиците, по-добре поддържане на уличната мрежа, които ще намалят увеличените норми на фини прахови частици в града. Новото поскъпване на данъка за старите автомобили почти няма да бъде усетено от собствениците на не толкова мощните превозни средства. Ще засегне големи мощни автомобили с много киловати, които са на голяма възраст и няма такава еконорма. Малкият автомобил, независимо, че е старт, го засяга с около 5-6 лева годишно. Докато мощните автомобили и стари такива ще ги засегне с по-голяма цифра. След дълги дебати, общинските съветници приеха докладната да бъде увеличен минимално данъка на автомобилите. Приоритетни сфери на дейност през 2020 година ще бъдат образованието и здравеопазването. Това заяви кметът на Бургас Димитър Николов. През новата година ще продължи и подобряването на инфраструктурата в града. През новата година ще продължи да се подобрява сферата на образованието и здравеопазването в Бургас. Най-много средства от новия бюджет са отделени за тези две сфери. Ще продължим голяма част от дейности, които в момента изпълняваме. Водещо, разбира се, ще бъде образованието, здравеопазването, инфраструктурата. Кметът на община Бургас Димитър Николов заяви, че общината допълнително ще осигурява средства за изграждане на инфраструктурата в Бургас. Ще бъдат насочени пари в изграждането на пътища до индустриалната зона. Вече имаме и няколко нови запитвания, закупени терени и ние буквално трябва в кълта да осигурим пътища и подземна инфраструктура, за да захраним тези индустриални терени,
към новите инвеститори. Според Димитър Николов, новият бюджет за 2020 година трябва да бъде балансиран и да се определят приоритетните сфери. Винаги, когато стартира бюджетната процедура по съставянето на един бюджет, община Бургас отправя запитване към всички свои потребители на услуги да подадат предложение за следващата година за капиталови дейности и за финансиране на различни дейности. И в момента, ако трябва да нагледно да обясня, в приходната част на общината не достига 30 милиона, за да се финансира всичко това, което е заявено. И разбира се, за да се балансира бюджета, ще бъдат урязвани допълнителни разходи и дейности, за да може в началото на месец януари ние да предложим на жителите на община Бургас и конкретно на общинските съветници един балансиран бюджет, за да може да бъде той приет. През новата година от общинската администрация са категорични, че най-много проекти ще бъдат реализирани в сферата на образованието и здравеопазването. Изтеглиха над 13 000 литра некачествени горива от пазара. Това стана след проверка на 51 бензиностанции от инспектори на Държавната агенция за метрологичен и технически надзор. Най-често срещаното отклонение от нормите, заложени в наредбата за качеството на течните горива при автомобилните бензини, е по показател дестилационни характеристики. При горивото за дизелови двигатели пък е установено несъответствие за показател пламна температура. При останалите проби е установено разминаване с изискванията за съдържание на биогориво в течните горива. В резултат на проверките и заради установените несъответствия, от началото на месец декември от пазара са изтеглени близо 14 000 литра течни горива. От тях по-малко количество е автомобилния бензин, а над 10 000 литра са гориво за дизелови двигатели. На нарушителите са издадени 3 наказателни постановления с наложени глоби в размер на общо 30 000 лева. Държавата поема дълговете на БДЖ. Това стана след като правителството отпусна 24 милиона лева допълнително за Министерството на транспорта. С парите ще се плати на изпълнителя на проекта Дунав мост 2, който осъди държавата в парижки арбитраж. С друго решение на кабинета се увеличи капиталът на холдинг БДЖ. По този начин дълговете на холдинга се капитализират и се поемат от държавата, тъй като дружеството вече е на нула, за да има възможност да направи своите структурни промени и да оптимизира дейността си, държавата предоставя целево като капиталов трансфер 208 милиона лева. Със средствата ще се погасяват задълженията на Национална компания Железопътна инфраструктура. Това означава, че компанията няма да плаща повече задължения към държавата, а средствата, които ще се спестят от вноските по дълга, ще се насочват към ремонти на релсовите пътища. Община Бургас и дирекция социално подпомагане призовават хората, които имат правото да използват безплатна винетка, да се възползват от него. Според изискванията на закона, те трябва да са с 50 и над 50% намалена работоспособност или вид и степен на увреждане. Безплатна винетка могат да получат и хората с деца с трайни увреждания до 18 годишна възраст, които учат, но не по-големи от 20 годишни. Хората от правоимащите категории ще получат единична безплатна годишна винетка за личен или за автомобил, който е съпружеска собственост. Бургаските жители могат да заявят желанието си в офисите на дирекция социално подпомагане в комплексите Лазур и братя Миладинови. На място се попълва формуляр, който е добре хората да носят със себе си, справка за актуално решение на ТЕЛК и регистрационни документи за автомобила. Може да се кандидатства и с пълномощник чрез съответния нотариално заверен документ. Успешна и специална година отчитат от Сдружение Социален център Бургас. Хората с увреждания могат да се похвалят с много грамоти и награди от постиженията си през отминаващата година. И през тази година хората с увреждания са взели участие в най-различни фестивали и надпревари. Но с завоюваната грамота през месец септември в Приморско се гордеят най-много. А именно участието им в фестивала «Красиви и неоткрити надежди». Грамотата, която тогава бургаските хора с увреждания са грабнали, им е донесла второ място в престижния фестивал. През отиващата си вече 2019 година нашите потребители участваха за пореден път в фестивал за изкуство за хора с увреждания, който се нарича «Красиви неоткрити надежди» в град Приморско. Преди
2-3 месеца, началото на септември, и всъщност там потребителите ни спечелиха втора награда в общото класиране. Ето, това ни е грамотата. Освен спечелените грамоти и хилядите изяви през цялата изминала година, едно от най-големите постижения за тях е възможността да оборудват своята кухня в центъра. Новата придобивка се използва всеки ден и тук се приготвят ежедневно сладки и солени гозби, които те са научили в часовете по готварство. Знаете, че тук наред с занятията по трудотерапия, консултации с психолог, логопед, нашите потребители придобиват умения и да готвят, така че това, което печката, която спечелихме, вече се ползва по предназначение. В новата си кухня хората с увреждания от Бургас ще развиват своите готварски умения. Вече сами са изработили коледните сладки тук. Ученици от Механотехникума в Бургас започнаха работа по създаването на третия си електромобил. Идеята на учениците от 12-ти клас е да създадат болид на Формула 1. Предвижда се новият електромобил да бъде готов до април до година. Велин Георгиев, Атанас Христов, Младен Георгиев, както и новото попълнение в отбора Йордан Петров, заедно с техният ръководител инженер Красимир Кънчев, ще изработят трети пореден електромобил. Той ще бъде с изцяло нов дизайн и отново ще носи името Батко Мобил. Третият електромобил няма да има нищо общо с предишните два електромобила. Неговите размери са: тоталната дължина трябва да е 2,80, височината му трябва да е 60, широчината му 50 см. Освен това, той ще тежи не повече от 30 кг, двойно по-малко от вторият проект. Почти всичко по него ще е автоматизирано и той ще е изцяло с електроника. На практика шофьорът ще трябва да подава само газ при стартирането, а в последствие колата сама ще определя скоростта спрямо терена и завоите. Той ще е предимно на три гуми, това е основната разлика. И втората разлика е, че той ще е много по-нисък и ще се кара изцяло легнал от пилота. Екипът от бургаските ученици е започнал работа по третия Батко Мобил преди около 3 седмици. Тяхната цел е до година да участват с него на световното Shell Eco Marathon, което по традиция се провежда в Лондон. Повече за създаването на новият електромобил може да гледате в предаването на Фокус веднага след края на емисията новини. Пристанището става втори център на Бургас с по-голяма зона за обществен достъп. Новият вход ще бъде от автогара Юг и ще бъде естествено продължение на улица Александровска. Територията е разположена южно от централната градска част на Бургас и представлява естествено продължение на обособената пешеходна ос по улица Александровска, завършваща към момента до изградената автогара Юг и гаровия площад Царица Йоанна. Според новия генерален план на пристанище Бургас, това пространство се предвижда да се обособи от товарно-разтоварни дейности и да се освои като зона за широк обществен достъп. Бъдещият градски център ще се разположи на площ от 16 000 квадратни метра. От комуникационна гледна точка територията е в добра връзка с линиите на масовия градски транспорт терминал Юг, с междуградските линии от автогара Юг, ЖП гара и морска гара, както и с основните трасета на велосипедно и пешеходно движение. Основна задача на проектантите е да предложат ново архитектурно-пространствено решение, така че зоната да се превърне в притегателен градски център с атрактивно площадно пространство. Крайният резултат трябва да е представителна, достъпна и модерна социална градска среда. Български храм Свети Йоан Рилски ще бъде издигнат в румънската столица Букурещ. Вече определен и теренът от над 2 декара площ в централната част на града и ще започне кампания за набиране на средства за строителството му. Българската държава ще окаже финансова подкрепа за построяването на храма, но основната част от средствата ще бъдат набирани чрез дарения от фирми и частни лица. Американската камера на представителите гласува за импичмента на американският президент Доналд Тръмп. Това стана на маратонско заседание, продължило повече от 10 часа. Тръмп нарече гласуването политическо самоубийство за Демократическата партия, като по думите му демократите се опитват да отменят вота на милиони американци.
Тръмп е обвинен за това, че срещу предоставяне на военна помощ се опитал да изнуди украинския президент Володимир Зеленски да изрови компромати срещу най-силния му политически съперник Джо Байден. Скандалът гръмна, след като хакери пуснаха в публичното пространство телефонния разговор между двамата. Ще бъде ли обаче отстранен Доналд Тръмп от длъжност? Това е малко вероятно. Импичмента му бе гласуван от долната камера на Конгреса, която се контролира от демократите, но той ще бъде изправен пред съда в Сената, където мнозинството принадлежи на подкрепящата го републиканска партия. За да бъде отстранен, срещу Тръмп ще е необходимо мнозинство от 2/3 от сенаторите. Така демократите ще трябва да убедят поне 20 републикански сенатори да гласуват срещу него. Това обаче е изключително малко вероятно, тъй като много от тях са изправени пред предизбиране до година и ще разчитат именно на Тръмп да ги подкрепи. Руският президент Владимир Путин също се съмнява, че импичмента срещу Доналд Тръмп ще успее. Това стана ясно на традиционната годишна конференция, която руският президент дава в края на всяка година. За събитието, което продължи приблизително 4 астрономически часа, бяха акредитирани рекордните 1895 руски и чуждестранни журналисти. С предимство този път бяха въпросите, свързани с вътрешната политика. От отговорите на Путин стана ясно, че в конфликта в Донбас на страната на Русия не се сражават чуждестранни наемници, че той не одобрява желанието на украинският президент за промяна на Минското споразумение, както и че не планира пенсионна реформа. Що се касае до решението на антидопинговата комисия да забрани участието на руски спортисти в международни състезания, включително в Олимпиадата в Токио до година, Путин заяви, че това противоречи на здравия разум. Шотландците се готвят да поискат нов референдум за независимост. Първият министър на Шотландия Никола Стърджън ще представи документ, който според нея съдържа ясни демократични аргументи за прехвърляне на правомощия от Уестминстър към регионалният парламент. Това според нея ще позволи и организирането на нов референдум за независимост от Обединеното кралство. Преди седмица Шотландската национална партия на Стърджън спечели 47 от общо 59 места в Камерата на общините. Според нея това е неоспорим мандат за втори референдум. Искането ѝ обаче най-вероятно ще бъде отхвърлено, тъй като британският премиер Борис Джонсън даде недвусмислени сигнали, че отделянето на Шотландия не стои на дневен ред. Но в друг смисъл победата на Джонсън само разшири разделителната линия, появила се не само между бедни и богати, а между Шотландия и Обединеното кралство. След като през 2016 година шотландците гласуваха с голямо мнозинство за оставане в Европейския съюз, те не видяха причини да променят позициите си и дадоха на обявяващата се против Брексит Шотландска национална партия смазващо мнозинство. Сега, според тях, изходът от парламентарните избори е значителна промяна на обстоятелствата и следователно въпросът за независимостта трябва да бъде поставен отново. Това, което предстои, много ще зависи от преговорите за раздяла с Европейския съюз, които ще води Джонсън. Такива бяха новините от днешния ден, уважаеми зрители. Останете с програмата на канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер.